Ти си мрънкаща свещничка. И това е целият ти живот. Ти не си се родила свещничка. Просто един ден се оказа до кутия, със свещи и повече не отиде никъде. Това не беше решение, това беше разпределение. Казаха ти, ето твоето място. Погледна, мястото не се движеше, значи нямаше с кого да спориш. Събуждаш се по-рано, отколкото се събужда храмът. Не защото искаш, а защото така трябва. Каменните стени още са студени, подът е тъмен и само ти вече си тук. Отиваш при свещниците, както се отива при стари познати, с които не се говори, но все пак се срещаш всеки ден. Запалваш първата свещ. Не за светлината, за началото. Свещта не е огън, свещта е време. Поставяш я и тя започва бавно да умира. Целият ти ден се състои от малки умирания, подредени едно след друго. Знаеш всяка цепнатина по свещниците. Знаеш коя свещ дими, коя пуква, коя гасне сама. Не се очудваш. Свикнала си, че дори огънят не иска да се задържи повече от нужното. Мрънкаш. Не защото си зла, защото живееш дълго. Мрънкаш на миряните, които поставят свещите криво. Мрънкаш на тези, които духат чужди свещи по погрешка. Мрънкаш на тези, които поставят по 3 наведнъж. За всеки случай. Мрънкаш на тези, които не разбират, че свещта не е автомат с желания, а разговор, който никой не е обещал да чуе. Не там, не така, поравно. Тук не може. Това е за упокой, а не за здраве. Не те слушат. Търпят те. Ти си тук като част от интериора, като икона, само без злато. Като пейка, само с глас. Хората не идват при теб. Хората идват при страховете си, при надеждите си, при мъртвите си, при болестите си, при греховете си, които нямат къде другаде да оставят. А ти просто си до тях. Гледаш как държат свещите. Някои с 2 пръста, като че ли се страхуват да се изцапат. Други с цялата длан, като че ли държат последната опора. Трети с треперещи ръце, защото не знаят от какво треперят повече, от студ или от живота. Видяла си всичко. Видяла си как поставят свещи за живи, които вече не са живи, но още не го знаят. Видяла си как поставят за мъртви, които отдавна са умрели, но вътре все още живеят. Видяла си как поставят за себе си мълчаливо, без да гледат, сякаш искат разрешение просто да останат. Не питаш, приемаш, през деня пренареждаш стотици свещи. Всяка чужда молба, всяка чужда болка. Не можеш да помогнеш. Можеш само да поставиш правилно. И го правиш. Понякога ти се струва, че държиш на тези свещници не свещи, а чужди животи, наредени по ред, по ръст, по страх, по спешност. Знаеш кои свещи горят дълго. Знаеш кои гаснат бързо. Знаеш, че някои молби не доживяват дори до половината. Не коментираш. Само мрънкаш. Защо толкова много? Защо наведнъж? Защо пак? Но в дълбочина разбираш, те не знаят как иначе. Ти също не знаеш. Знаеш само как да ставаш рано. Как да местиш вусъка от пода. Как да чистиш сажди от стъклото. Как да сменяш изгорели фитили. Как да избърсваш тихо масата, на която са плакали. Как да връщаш на място падналите свещи. Защото ръцете на някого са треперели. Не помниш на колко си години. Помниш само колко години си тук. Това са различни числа. Животът ти започна не с раждането, а с първата смяна. Първоначално си бърза. Тичаш между редовете. Поправяш свещите почти с ласка. Усмихваш се. Дори говориш меко. После спираш да тичаш. После спираш да се усмихваш. После спираш да говориш меко. Остава само гласът. Сух, хрипкав, като фитил преди да угасне. Ставаш мрънкаща, не защото си уморена. Ставаш мрънкаща, защото твърде дълго наблюдаваш как хората се надяват. Надеждата износва. Видяла си как млади идват тук. Видяла си как след това идват вече с деца. Видяла си как после идват сами. Видяла си как после не идват. Разпознаваш лицата, но не имената. Разпознаваш походката, но не съдбата. Разпознаваш сълзите, но не винаги причината. И знаеш,
Всичко това ще се повтори. Всеки ден като вчера, всеки човек като предишния, всяка свещ като всички останали и все пак всяка уникална. Понякога разговаряш с свещите. Дръж се. Ей, още е рано. Ето пак, не вярваш в чудеса, вярваш в восък, огън и време. Всичко останало е променлива. Знаеш, че никой няма да те запомни. Не си на икони, не си в книги, не си в молитви. Ти си между. Ти си посредник между човека и онова, което не може да каже на глас. Ти си техническият персонал на човешката душа. Понякога някой ти казва «Благодаря». Кимаш. Не знаеш за какво точно. За това, че си посочила къде да се постави. За това, че не си изгонила. За това, че не си погледнала осъдително. За това, че просто си била, не уточняваш. Понякога някой се ядосва на теб. Ти също не уточняваш, отдавна престана да си адрес. Ти си стена, от която се отскачат емоциите. Чуваш изповеди, в които не те виждат. Чуваш молби, в които не те броят. Чуваш шепот, вик, въздишка, кашлица, плач. Чуваш всичко и нямаш право да отговаряш. Научила си се да не реагираш. Реакцията е лукс. Ти си функция. Понякога забелязваш деца. Протягат се към огъня. Отдръпваш ръцете им. Понякога меко, понякога рязко. Не искаш да си зла, но не искаш да се изгорят. Видяла си достатъчно изгаряния на пръстите, на душата, на живота. Понякога идват стари хора. Поставят свещите бавно, сякаш всяка е последна. Не ги бързаш. Можеш да мрънкаш, но не ги гонеш. Знаеш, нямат къде да бързат. Пред тях само времето, което добре познаваш, защото е в ръцете ти всеки ден. Понякога идват за първи път. Стоят смутено. Не знаят на къде да вървят, какво да правят, как да държат свеща, как да се кръстят, как да мълчат. Мрънкаш, но показваш. Не си учител, но си навигатор. Не си водач, но си ориентир. Знаеш, ще те забравят след 5 минути. Ти също ще ги забравиш, но свеща ще остане. Понякога те връхлита странна мисъл. Не помниш кога за последно някой е поставил свещ за теб. Не знаеш за кого да я поставиш. Не знаеш за какво да просиш. Не знаеш на кого да говориш. Ти си онази, чрез която се говорят думите. Не тази, която говори понякога, много рядко поставяш една свещ сама. Без причина, не за някого, не за нещо, просто защото денят беше дълъг, гласът хрипкав, ръцете уморени. И изведнъж искаш поне една свещ да гори не за някого, а просто така. Поставяш я във ъгъла, за да не забележи никой, за да не духне никой. За да догори до край, гледаш как се топи. Мислиш, ето така и аз. Бавно, тихо, без шум, без аплодисменти, без бележки. Не очакваш някой да запомни лицето ти. Не очакваш някой да каже, ето я, свещничката. Знаеш, забелязват те само когато те няма. Когато свещите падат, когато восъкът се разлива, когато огънят гасне. Ти си този, който прави всичко да работи. Ти си този, когото не забелязват, когато всичко работи. Понякога мислиш, ако някога не бях дошла, никой нямаше да каже, къде е свещничката? Те биха казали, защо е безредие тук? Или, защо е тъмно? Или, защо свещите са криво? Ти не си причината. Ти си механизъм. Отдавна престана да се обиждаш. Обидата изисква енергия, а твоята отива за огъня. Не знаеш колко още ще бъдеш тук, не знаеш кога ще те сменят. Не знаеш дали ще си тръгнеш сама или просто един ден няма да дойдеш. Не се страхуваш от смъртта. Виждала си я всеки ден, просто беше маскирана като восък. Страхуваш се само от едно – да не станеш ненужна преди да станеш несъществуваща. Знаеш, че някой ден друг ще застане на твоето място. Той също ще мрънка. Той също ще оправя свещите. Той също ще знае коя дими, коя пуква, коя гасне сама. Той също няма да е герой. Той също ще е функция. Той също ще е време. Ти не си против. Разбираш. Така е устроен светът, така е устроен храмът, така е устроен животът. Докато има страх, ще има огън.
Докато има болка, ще има восък. Докато има хора, ще има свещничка. Запалваш първата свещ. Не заради светлината. За да започне денят, ти си мрънкаща свещничка. И това е целият ти живот.